Здрасти на всички, аз съм Men Productions и сега снимам на един мап, който днес направих. Ето Productions Map. Тук има чекпоинти и чест с боядисана броня, магиосани мечове, за ако искате, аз няма изим са. Аз ще се направя на креатив, само за да ви разведа в мапа, да видите точно какво представлява. Ето тук скачате от ето тази дупка тук е направена от листа. Ето jump down, скачате тук и трябва да оцелите тази водна дупка. Тук съм фърлил диаманти, ще ги махна. Тук пак имате чекпоинт, тук ви е лава jump, ето jump лава. Тук трябва да скачате, да внимавате да не паднете. И ето тук е финишът, както виждате, не е нещо необичайно, няма да има някакви награди, такива неща, просто свърша и там. Ей там свърша, това доста трудно трябваше да го правя, без команди, без такива глупости. Ето тук, както виждате, направил съм всичко, има по една стълба тук, само дето това го махаме, така. Добре, ето тук сложил съм малко торчове за малко светлина, ето и от тук не е лошо, горе има едно креваче, с което ако случайно стане нощ и вие не сте играли все още, на скайджампа ми да легнете, да стане ден и да играете, за да можете да видите къде скачате. Ето го и леглото. Ето го честът, както ви казах, с боядисаните брони. Използвал съм туманяйтъм, както виждате. Отдолу, ако питате, има крави. Сега може би не ги виждате, но отдолу има крави, малки кравички има. Ето, видяхте ли? Ето. Не знам защо съм го направил така, само да има малко условие. Правил съм го на плоско. Само дето, чакайте, извинете, това не успях да го направя на плоско. Това не го направих на плоско, така както виждате във въздуха. Това е от как се прави епизода ми. Направил съм крипърско лице и от тук, за да е по-яко, съм направил от листа дупката. И от тук скачаш и трябва да оцелиш там. С Optifine показвам в момента. Там трябва да скочиш. Това съм го заградил, ако не успеете, умирате. Тук това съм го заградил с огради, с листа, с камъни, с тухли, какво ли не още съм използвал. Така както ви казах, тук от 5 на 7. Тук, както ви казах, за лавата играйте този мап, много е як. Качил съм го вече в нета. Ще има линк отдолу в описанието, откъде си изтеглите мапа, който е моя мап и се казва SkyJump 1.5, защото е за Minecraft 1.5, разбира се, до 1.5. Играйте на този мап и се веселете. Аз бях Men Productions и ще имам още много епизоди. Да допълна, това е новият ми скин. Вече горе-долу ще снимам само с него.